PlayStation няма картина, оказа се виновен хард диска. Апдейтнахме го, тръгна в менюто и сега на следващия ден решихме да го пробваме пак, за да видим дали всичко ще бъде точно, но не. Този път няма дори картина и свети в синя светлина, както е написал клиента. Какво означава това? Ние го апдейтнахме, то ни вкара в сейф меню първо, разбира се. След апдейт ни вкара в обикновеното меню и изведнъж преди малко показа само PlayStation логото и вече няма картина. Ако ви се случи нещо подобно, това е от хард диска. Хард диска, паметта, която конзолата събира своята система, вече е невалидна, изхабена и трябва да се смени. Сега заедно ще сменим хард диска, ще апдейтнем конзолата до най-новия софтуер и след това всичко ще се оправи. Смяната на хард диск на PlayStation е изключително лесна, няма нужда да отваряте дори целия PlayStation. Както виждате, премахваме тази пластмасова част, отвъртаме болта, изкарваме стария хард диск и го сменяме с нов. След като сложихме новия хард диск, ето какво ще ви изпише. Може да свържете PlayStation 4 джойстик с USB кабела. Сега избирате иконката на PlayStation и тук ще ви иска да апдейтнете до най-новия софтуер 15.2. Имате ли с какво да го апдейтнете? Това е по-сложната част, на която трябва да качите този апдейт на флашка